Разправия между три снахи и свекърва, коя ки гледа свекървата. Дойде гостите. Вземе да ме тежки, айде. Леле, тия нанчите ти, иде. Добър ден, мале! Добър ден, невесто! Арно Леси! Арно, здраве! Добре да ме на прошки! Добре дошли, невесто, добре дошли! Ай! Леле, невесто, какво си заденала? Много се е заденала. Ами я баница привих, мале, баница! Леле, та невеста, тя нема... Борянка, огни по пчето да разтовари! Не, Борян, айде, сине! Поставете чердите, тук да туря, а невестите в банята. Добър ден, мале! Добър ден, абе, Арно, здраве! Нищо не правите, нищо! Дръж се, бащи те ги взедова. Нема бе, никакви не да Чисто мале. Айде, Айде бе, сега и аз ти помогна! Нема чисто, всички, не мога. Добър ден, мале! Добър ден, Арно, здраве! Я иде на прощи, гледам тук е те са дошли, привари ли месо? Невестно ми, ти си леси гражданка, ти от градо малко по-бавно одя от срещове, а уния с магарето и кипашки. Я тук едно шишенце с малко мута ракийка. Ти си стар човек. Абе тук ти нося една фугача. Я не знаеш много, не знам баницата на края. Набил се на една фугачка тук. Невесто, оле, мале, те е само века, я злаби нямам. Регаши. Стерела. Хай седнете да платите. На папни моти бръзваме, това е много работа. Леле, невести, намерите и нека комат причина. Дай, мале. Ние сега сме сгорили. Хайде здраве. Ти не давай. Хайде година, по-маче не можеш. Нека да мога, ама нема да мога. Дета. На здраве, мале. Прости ни, леса, пръшки Ти сега. просто. Айде на здраве, нека ти види. Айде на здраве. Не, невесто, пини. Айде на здраве, живи и здрави да сте. Айде по-често да се събираме тук да се виждаме на тази поляна. Невести, заплачнахте, пинахте, за да видите колко обед ще ви направи. Невести, аз съм сама останала. Бушия сала съм, пълна съм с гости. Да мога да отнесам по тело на Андата да си изтора Андрейка. Че гледате коя лече ме гледа вече. Ти невеста като най-голема. Какво ще кажеш? Ама, и аз не мога да те гледам. И аз имам 7-8 деца, стояне в планината там трупаджия, някой по градовете алкиници, някой войници. На кой даде всичко си имане? Той да те гледа. И аз имам животни, имам кози, овци, матери с гуеница, имам толкова много работа, за знание, за връщание. Кой ще даде ми работи? Да те гледам, да ти кътвам въшките, а ти даде всичките на маленьката сна. Она да те гледа, гледай към капа, я нема да те гледам. Мари, невесто, я ви ти, че ме гледаш. Невесто, като има ли какво ще кажа? Ти Трябва да кажем, ами мале. Хайде, ще гледам бабата я. Ти даде големата нима да преки дена на... Нема да гледам бабата. Нека си си там някакви янки. Чекай малко, чекай да ги кажа, аз тя какво прави с нас. Ти че цене не знам, какво важно. Ти подаде на Милан, подаде целите. Ниско плаче да дума. Ниско. И аз ода по чуждени или да работа низ полица. Ода сам на децата един зала хлеб, виж не ми трепени. А ти, невесто, ти за като гражданка на Иса. И аз виках, ти няма да ме гледаш, ама дано път ти да ме гледаш на време. Еле, Господ здраве да ти даде. Але, и аз ти нека нищо. И аз ти иска да ти живата кошуля. Че ти обозвам кошките от главата. Моля ме, Ще падне някой тук има. Че после ти после няма ти значи да бега. Че после. много съм, аз ще си дойда па. Петко от запас, ама той да си дойде. И аз ще дойда, па имам прътено, па ще го взема. Ще ти осия нови дрехи. Невесто, чекай да видиш тук какво има. Какво има? Чекай да видиш. Искам да Хайде, чаба, няма вече си при бабата. Нека
Еднички, изедоме. Айде, мале. За това вълчите ми са по главата, я отдих. Айде по здраве, айде по прощавай. Нека ми е просто. Кога взимате сна и гледайте, Аз и ще взимайте. гледам. Айде, Айде. гражданката, гражданка.